Защото в 5.15 сме обявили статуват пред дирекция Бургас. Благодарим ви много. Повече пред дирекция. 17.15 пред дирекцията на полицията, колегите ще имат следващото кафе. Сега изпихте супер шоу. Да, пожелайте. Виждане. Чао. От 17.15. Да, може оттам направо на паркет. Нашите искания, освен 25%, е също и за щатното увеличение. С времето нали, затвора се разширява. Имаме ново общежитие в Дебелт, което е, както се казва, още един затвор в област Бургас. Площата леко по леко се увеличава, но не е достатъчно. Ако и този път не бъдем чути след тези предупредителни протести, които са днес на 3 юни, имаме идея и ще бъдем принудени по-точно на 12 юни в центъра на София да заявим нашите искания пред Народното събрание. Геннадий Тенев, заместник-председател на управителния съвет на Синдикална федерация на служителите в МВР, СФС МВР.